Това какво се води сега? Това е влашко штрело. Сега има още едно Одоровско штрело. А, така. Там дето е манастира. След манастира е Одоровското штрело. Тук да бяхме минали. Тук ли го устройва? Отко, но ние тук трябва да дойдем да си заиграем поне 2 седмици, бе. Чак, карай. Моля си, аз ще направя клипче. Спри там някъде да се върнем, ако може. Тук не знам дали ще намериш широко място. Спри това, като намериш някакво широко. Тече хубава и чиста река. Чиста е, да. Страшно, бе. Тук е чисто. Огледалото. А всъщност ти искаш да спираме.